Айде, невести, дигнете ли се мали? Айде, дете, да накитите кошарата, овците, яганцата. Тети, на тебе първото е цел Ани от Великден, да диеш у градината да го заровиш, защо за беретет. Гле, колко ни е млечно овцата, сума млеко дам. Мале, айде сега, дето, невестите да си пинат най-напред от котлето с млеко. Нашата невеста е от Поето. Там няма такъв адет. Рано ми е станала, двори ми е повел. Те, това е и нашата невеста. И у нас е стегнала, в ранни зори е станала. Първа на чешмата отишла, най-първата вода, къде е пошла, студена и мълчана, е донела да си замеси нейния колак. Да ни е жива и здрава и дано Господ да ни дари до година с внуци, днеска и ние по обичай и традиция на оброко на Свети Георги ще залюлееме и колко пъти люлката се залюля, толкова деца да се родят у наше село. Господи Боже наш, ти, който си на небесата, да свети Твоето име! Да съмнесеме всичко това в домодомовете си, да седнеме на трапези с семействата си, да разкръшиме ягънцата, да почетеме празника и до вечера, като мине пладне, всички на пояната на урото. Проект «Валоризация на автентичната култура за трансграничен туризъм». Код на проекта 15-2-1-0-57. Проектът е финансиран по програма Интеррег VA Румъния България. Програма Интеррег VA Румъния България е съфинансирана от Европейския съюз чрез Европейския фонд за регионално развитие. Издател на клипа – Агенция за регионално развитие и бизнес център 2000. Дата на публикуване – юли 2016 година. Съдържанието на този клип не представлява непременно официалната позиция на Европейския съюз. Отговорност за съдържанието на този клип носят единствено неговите автори.